Стай му! Защо нямам каска? Аз съм бати батката. Просто без каска се състезавам. Бягайте от тука! Леле, мали, свърчах! Ева ти ретарда! Аз съм пълен ретард. 16-то място. 16-то от 16, какво толкова? Няма лошо. Когато се пренавиеш, това става. Винаги като се пренавия, просто правя някаква глупост. Леле, брат, какво правиш, бе? Това тука не е... О, фак. О, фак. Защо? Толкова много искам да... Да съм първи, че е направо... Ох, ужас, гледайте какво правя. Има време. Когато имаш скил, просто... Колкото и да си некадърен, ще си малко по-напреде. Е, брат, стига да е без на конче! Не бъди педо. Ле, той състезание е епик. Малко го фелнах, ама... Йоло! Не! Не! Прескочих чекпоинта! Ах, твоята кожа, значи! Всичко е срещу мене! Как ще го прескоча, бе? Какви са тия знаци? О, в 11-то място. Ох, тия се движат! Е, брат! Бай-бай! Приятен полет! О, мага! Защо никъде не пише, че ще има скок тука? Значи... Предните две състезания, първо и второ място, и това са изведнъж десето. Охо, караме по влакчи. Пак ли по влакчи ще караме? Аз няма да покарам. Еее! Какви са тия простоти, бе? О! Къде минах аз, без да знам. Девето място. Поне ще стане откачено, но какво да се прави? Ох, какви са тия клонки, бе? Някой дървар тука не си е вършил работа като хората просто. Ще ми избудат очите. Това ако съм с VR и на first person, това буквално ще ми влезе в мозъка. Охо, първият е много, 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 много напред. Чайте! Предния път така скочих и... Да, сега не, че не скочих много, ама пак е по-добре. А, някой отиде да бере билки. Не, ле, къде настрани отидох, бе? Осма позиция. Шеста. Кацаме направо назадна. Ха-ха-ха. И хазарте, ще те скъсам. Ще видиш ти. Не, бе! Та фака ми. Идиота, къде съм? Гледайте какво правя. Не, бе, какво става, бе? Защо се удрям като пълен... О, мага. Не, бе! Абе, защо? Това, ако знаеш как прозвуча... Врат, не ме интересува как е прозвучало. Абе, разкари се, бе! Аре, бе, мотор, бе! Уж си толкова бърз пък! Значи, ако завърша... Стой сега! Стой, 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 стой! Аре, бе! Не, бе! Не, бе! Пак ли ще падна на майната си, бе! О, мъгъ, бе! Защо, бе? Не, бе! Пази се! Не, брат, ще те факам! Десето място. Защо толкова скача тъпия мотор? О, този път! Добре. Добре. Не, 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 не! Връщаме се! Не! Мамо, мамо, какво правя? Ай, брат, мръдни ми се от... Това си е моя влак. Моя влак и няма да ти го дам. Разкарайте ми се от влака, бе! Долу! Девето място.
Девето, девето. Ох, той клон, дето преди ми бъркна в душата. Не. Значи това състезание го фа... го фелнах по най-бруталния начин. Не съм фелвал такова състезание, не знам от кога. Поне ще финиширам. Але, не бе, не бе, не бе, не бе, чайте, че не се знае дали ще и финиширам. Не мога. Шт! Ще ти кажа кой не може. Салто. Йоло! 50 RP. Брат, 50 RP ли заслужаваме? Не бе. Само това ли заслужавам? Ще пробвам още едно салто. Дай ми соса. Пак 50. Кой спря музиката, бе? Брат! Не! Кой ме обърна? Не, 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 не! Не, бе! Ах, да ви факам, някой ме обърна, бах ти злобното! Ще го хвана ли? Ще го хвана. Не, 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 не! Добре, ще го хвана, обаче как ме... как ме блъснаха... Уоу, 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 добре! Държи ме курса, държи ме! Дай за 200 вилара, какво да дам за 200 вилара? Леле мале, това ще дам! Салто! О, направих го! Ай, ама ще се призема криво като... Ей, не, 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 не. Хванах чекпоинт от 50 метра. Е, това е GTA, брат. Хващаш чекпоинтите от майната си. Уоу, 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 леко уоу райд. Крадец, бай бай! Абе, монстър ли е на първо? Е, монстър, ако завършиш на първо с това LG, брат, направо... Ще си продам джестъра, ама друг път. Джестъра си е джестър, няма да го продам никога. Брат, на конче ли искаш? Газ, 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 газ. Трето място, какви са ти въжета, бе? Никой не знае. Лети, лети, мале, какво е това, бе? Няма да го целя, нали? Няма да го целя. Няма да го целя, защото съм кръг. Айде, ще го целя. О, я! Леле, пак ни накриво. Тук половината ще го фейлнат, знам. Е, монстър, защо така, бе? Монстър, защо ме го филма, брат? Бустмейстер, бустмейстер. Мортале. Ой! Е, брат, сори, ама... Това стана случайно, нали знаеш? Оле-ле, някой е зад мене. Кой е толкова откачен да кара толкова бързо, бе? Той се обърна, защото бърза. Оп, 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 оп. Вито Левна, защо, брат? Ти преди беше на първо място, мани? И монстъра много дръпна, бе. Бах, неговата кола. Колко чекпоинта? А, защо толкова малко, бе? Малко, ама доста дълго. Вече 2 минути. Ей, има двама зад мене. Fuck them. Пичове, колко пари искате за разпрете да ме преследвате? Абе, то това е една обиколка! Ай, fuck my life, аз ще бъда на второ място. Ай, монстър е... Ти фака ми късмета. От началото ме бутнах, иначе... Шарил съм си на първото място, знаеш. Еле! Картофи за теб, картофи за теб, мен. И! Finish, I'm a chess!